Грозна картина е хронологията на протеста, който на 22 март събра животновъди, пчелари, биологични производители и земеделци от планинските райони. Нещата започнаха по твърде познат сценарий, скандиране и сказвания. Защо обаче за пръв път нещо невиждано до сега, атмосферата се взриви до там, че фермерите решиха да влязат с злом в Министерството. Грозна схватка с полицията, информацията, че професор Бузуков ще излезе навън, очи в очи да се срещне с протестиращите, се оказа невярна. След часове на изнервене последва покана. Няколко души да влязат и да преговарят. Отговорът – всеобщо отказ на присъстващите. Мотивите – много работни групи се проведоха без резултат. Впрочем, доста от предшествениците на Бузуков не са се притеснявали и смело се излизали пред протестиращите. Грозно е високомерието към хората, които се бъхтат ден и нощ, както те обичат да казват. Фермерите обаче поставиха ребром въпроса. Времето за преговори свърши веднага да се отмени заповедта, според която нови заявления за 2017-та по двете мерки на програмата за развитие на селските райони, агроекология и биопроизводство да се отмени. И не по велик ден, а още утре, както се казва, животновъдите да видят превод на субсидиите за 2016 година. И това е разбираемо тежка зима изкараха, много пари хвърлиха за изхранване на животните. Фермерите естествено са в бесени, че ги мотат с неразбираеми за тях игрички. Бившият министр Танева и в деня на протеста препотвърди, че парите по агроекология са на лице и могат тутък си да се изплатят. Докато сегашният упорито настоява, че парите са изядени от гъските. Грозен е и друг факт. Бившият зам министър Грудев да виси пред Земеделското министерство и да не бъде прият от сегашните си колеги, за да обясни защо парите са налични. И това е прецедент в отношенията бивши настоящи. Вратите на това ведомство никога не са били затропвани под носа на бивши колеги. Иначе то усмивки бяха, то китки се подаряваха при смяна на караула в Земеделското министерство. Грозно! Колкото до наличните средства по мярка 11 биопроизводство имали ли недостиг и защо, този въпрос Танева старателно отбягва, защото наистина има дупка. И това според биологичните производители се е знаело още през юли миналата година. Защо са се туткали тогавашните управляващи да искат нотификация и от неработещи мерки да се прехвърлят средства за биопроизводителите? Защо, например, Северна България не са проверени фалшивите, пръкнали се многобройни биопчелини? Защо е позволено по 5, че и по 7 години някои да се пребивават в графата в преход към биопроизводство, където субсидиите са доста тлъсти и така се изяждат част от средствата. Ами биоорехите, сертифициращите фирми, доста на брой, дали са му изпуснали края и не са правили необходимия контрол, Провалът на мярка 11 беше предизвестен. Но се замълча, вместо да се обсъди с бранша какъв е изхода, какви ограничения могат да се направят цял ден протестиращите се разтакаваха от една до друга институция. Блокираха центъра на София, викаха пред президентството Радев, Радев, ръкопляскаха не с злоба, нали мнозина са гласували за него. Оттам също подканиха недоволните група от тях да се срещне с отговарящ за ресор за меделие. И последва нов отказ на фермерите. Искаха публично пред всички да се заяви, приемат ли се или не техните искания. И се помъкна шествието обратно към Замеделското министерство. С каква надежда не е ясно. Грозно. Грозно е, че два автобуса с протестиращи тръгнали към София са спрени от полицията, за да не станали безрадици. Какви ти тук права в една демократична страна? Впрочем, ако Бозуков е искал да направи крачка назад, е имал време. Протестът беше обявен доста отдавна. Явно твърдо отстоя позициите си. И фермерите не би трябвало да са изненадани, но са възмутени от репликата на министъра. Аз си отивам след седмица. Порозанов като се върне е да ви плаща. Грозно. Ако се изпълни заявеното от протестиращите, в края на седмицата да се блокират магистрали, ескалацията ще нараства. За сега такава е хрониката на протеста. Грозна.